of the race. Както вече няколко пъти казахме, това е само официален старт в спокойно темпо. Значи 93-ма ще се придвижат до Ботевградско шосе, където ще бъде засечено времето за първия етап. 205 км тежки до Пловдив с 4 височини и 2 спринта за предния. So this is only the official start. The flying start will be at Ботевградско шосе, and we have 205 kilometers until the first stop, Plovdiv. Една до старта. 1 minute until the start. Стартира след минута 65-та международна коледачна обиколка на България. 92 години от началото. Точно тук, 24-та година, са тръгнали първите 21 коледачи. Да пожелаем спорен път и успехи на бегачите от 10 страни, 16 тима, 3 от които български. Готов ли сте, господин Чуваров? We wish luck to the 16 teams. Чакай! Стоп! Айде, момчета, успех! Good luck to all the racers. See you at the finish line.